Я се покажи да те видим къде си се скрил, бе. Къде си се скрил, бе? Абе, къде са крещи тук, бе? А? Ела тук. Карай краката. Я така си играе. Остави го да си играе както си иска, бе. Той сега, като го нагласиш правилно, не му се играе. Хей. Я покажи зъба. Я дай да видим зъбчето. Я рита, я покажи как риташ. Я покажи как риташ. Бъдеш ще станеш? Как няма да стане футболист? Къде беше зума, бе? То на ключата май няма. Те ли?